Така че крайният резултат съм убеден, че ще бъде добър. И това ще се усети. Това е било мечта за нас като администрация, да имаме възможност да правим цели улици, а не парчета от тях. Преди нямаше как да го направим, защото Стара Загора нямаше почти улица с подменено ВИК и непрекъснато се случваха аварии. И знаете, че до 2006 година включително в града ни имаше режим на водата. Много от младите хора в момента, които са родени 2000-та година, на които в момента са по на 20 и няколко години, не помнят това. И е нормално, но ние трябва да знаем откъде сме тръгнали. Винаги човек трябва да се сеща преди 10 години какво е било положението и сега какво е. Този проект е мечтан за Стара Загора. Затова аз като кмет, съзнавайки, че ще обера целия негатив на всичко, което се случва, защото хората не сочат ВИК или Министерството, които са принципал на това дружество, те винаги сочат кмета, той е виновен. Но ако аз като кмет бях предприел действия да прекратя всичко това, този мечтан проект за Стара Загора нямаше да се случи. Щяха да дойдат да го фазират и да кажат, нямате време да го направите за една година, дърпаме ви парите и без това няма достатъчно пари в програмата и ви отлагаме за следващ период. Това по-добре ли щеше да бъде за Стара Загора, ако поставите на везната двете неща? По-добре хората да хулят буквално администрацията няколко месеца, но това нещо да стане факт и да продължим напред, отколкото ние да взимаме популистки решения, които да кажем, сега ние заставаме, няма да го правим това нещо, няма да разкопаем целият център на града, защото това е задачата, е за една година да се смени цялата подземна инфраструктура на Стара Загора, защото покрай ВИК също така Овъргаз решиха, че трябва да се сменят тръбите, EVN също започнаха да сменят кабели и така нататък. И за да стане всичко това, се изисква воля и се изисква смелост. Но това ще го разберат хората едва когато приключим. Защото е нормално, като влезеш в дупката, нали, трябва да има някой виновник и въздушник на цялото това напрежение. Но разберете, това е в изцяло в интерес на града. Иначе това са европейски пари, които трябва да бъдат усвоени до края на 2023. ВИК са се забавили с процедури, с всичко. Изведнъж се започва 2022 лятото проекта. И всички хора казват, не можеш ли по, нали, на етапи да се прави всичко, да не копаете. Ама ако става на етапи, няма да завършим скоро. И ще вземат парите, защото няма да свършат срок 2023. Тоест, някой трябва да се нагърби с тази задача и затова ние сме изпаднали в тази позиция, защото просто се изисква воля и да устискаш на всички хули, за да стане накрая хубаво.